Как НАП си прихваща задълженията ви? Аз съм Аги Богданова, горда част от счетоводна кантора Арги, хората, които правим счетоводство разбираемо за всички. В общи линии отговора е следния. Както си иска. Шегувам се, разбира се, не както си иска, но когато имате задължения към НАП за осигуровки, данъци, независимо, примерно, вие дължите за 3 месеца назад. В момента пускате платежно, което е примерно за осигуровките ви за юни месец. Обаче вие дължите април, май и юни. Следователно, НАП ще си прихване последни най-старите задължения, които имате, преди последните. Следователно, вие внасяйки сумата, независимо, че сте посочили, че искате да бъде прихваната, искате да бъде платено за юни, реално сумата ви ще отиде в април. Да знаете. Сумите така се прихващат. Също така има различни срокове за плащане и ако те не бъдат спазани, примерно ДДС-то до 14 число, осигуровките са до 25 число, данък авансов, примерно данък наем е до 30 число. Различните данъци са в различно време. Обаче какво се случва? Ние от счетоводството подаваме декларации, с които казваме, тази фирма дължи този вид данък в този размер. И има сроковете. Ако вие във времето на сроковете не внасяте сумите, то ще стане, тъй като всички данъци влизат в една и съща сметка, става така, че НАП започва да си дърпа от каквото грубо казано реши и примерно вие сте подали в момента, имате срок за плащане, примерно нещо до края на месеца на даден вид данък. Обаче, ние сме го декларирали и вие си решите да го платите по-рано. Пускате сумата. Междувременно пускате обаче ДДС. И какво става? В един момент се окаже, че на вас и по-точно плащате ДДС-то, плащате ДДС-то, обаче сме пуснали и данъка, който го дължите към края на месец, който в момента не сте го платили, но ние сме го подали като декларация. И така става, че първата подадена декларация, в случая за дължимия данък до края на месеца, НАП ще си вземе първо парите за това, което реално дължите до края на месеца. И какво се получава? Това, което ви е в срок дължимо, в случая ДДС-то и парите, които сте внесли уж за ДДС, те ще отидат за друг данък. И в един момент се оказва, че вие сте си внесли парите за ДДС, но те са отишли за покриване на друг вид данък. Така че много ви моля да гледате и да коментирате с счетоводителите си и да си изисквате винаги справка от НАП за това какво дължите към момента. Да говорите с счетоводителя си, да знаете какво той е подал като декларация, какво е декларирал вече като ваши задължения, за да знаете кое кога трябва да платите, за да не се окаже, че всъщност плащайки нещо, то ще висне, както ние го наричаме, и след това ще имате лихва, независимо, че вие всъщност сте в рамките на месеца и уж си в срок. Просто те ще са дръпнали за друг данък. Не е готино и на мен не ми харесва, но просто е факт. Моля ви се, знайте го, коментирайте го с колегата счетоводител и наистина следете тези плащания, за да не се налага да плащате абсолютно излишни лихви. Всичко хубаво, хубава вечер и следвайте ни за още съвети.